Слави, аз толкова хейт изядох тогава, колкото не знам, не знам дали някой изяждал толкова хейт. Някакси в България новите неща, когато направиш нещо, което е ново, което е неочаквано, винаги първоначалната реакция е какъв си ти, за какъв се мислиш, спри да се обаждаш, затвори си устата, спри да се подаваш. Много си зле. Точно, много си зле, на интересен ли се правиш? Аз не се правя на нищо, аз съм интересен, аз вярвам в това, което правя. Нали? Кой е най-кринжавия БГ изпълнител според теб? Айде сега да видим кой ще опитиш. Много ми е труден въпрос. Много ми е труден. Жоро Игнатов не е певец. Кое? Едно момченце викна Жоро Игнатов. Плюс това Жоро Игнатов си е супер. Човека, виж го как влиза в мелето и въобще не му пука. Той човек как не яде бой, не знам. Ами, той вече е Жоро Игнатов. Той има броня. Но много ми е трудно да отговоря на този въпрос, защото всеки човек, който се занимава с музика, заслужава моето уважение в България, защото е изключително трудно. Адски е трудно. И не мога да назова някой и просто да кажа, нали, този човек не става. Но така, по друг начин ще ти отговоря на въпроса. Опитам се да не съм и твърде голям политик, нали, в момента. Изключително много кринжвам на голяма част от певците в България, които се преструват на това, което не са. Има адски много артисти, които се опитват да внушат някаква представа на хората, нали, че те са много готини, че те са лоши момчета, че те са някакви клишета да втълпят. Всичко това ме кринжва адски много. Някакви имена няма да ни дадеш. Ще се върне към мен като бумеранг. Преди да съм излязъл от мола, вече ще получа сърдите съобщения. Просто се познаваме всички и сме много тесен колектив. Наскоро трябваше да пея заедно с Black Eyed Peas, всъщност, на сцена в Бургас, което беше прекрасно изживяване, много готина сцена. Обаче беше примерно 36 градуса беше температурата навън. Пускаха едни огньове отпред, в смисъл беше адски горещо. И перформансът ми вървеше супер, нали? Дигнах хората, всички се кефиха, пееха песните, беше много изтървано, смяхме се заедно, пускахме шеги, просто беше страхотно. И накрая, точно преди последното парче, аз вече съм вир вода, не знам къде се намирам, им чуш, че ще припадна, точно преди последното парче, намираме се в Бургас и аз им казвам на микрофона: Варна, тук ли сте? При което имаше 4000 души. Гробна тишина отпред и само 2 гласа прямо се чуха, които казаха: И аз бях такъв: извинявайте. Но вече нямаше връщане назад и спях си последната песен, извиних се още 100 пъти и си тръгнах и се посипах с пепел. Защото и Бургас, и Варна са ми едни от любимите градове за лайвове. Сега, аз от музика нищо не разбирам, колкото тая маса разбирам от музика. Обаче пък от снимане на видеа поназнаевам някои работи. Разбираш си доста, да. Излезе видеото Пролетта. Ранна пролет, мисля, че беше. Нещо такова беше, да. Клипа снимане зимата. Нали така? Да. Сеща ли се клипа за какво става въпрос? На един плаж вървят едни вълни, заливате и стоиш на един стол. Точно и така. Пееш. Кажи ми честно, не умреш ли от студ? Кратки отговор: да. В смисъл, буквално това беше най-студения снимачен ден в живота ми. Беше, мисля, че януари месец. Бяхме на брега на морето и им казах: пичове, тези вълни, ту са много близко до мен, ту са много далече. В момента, в който влезнат в обувките ми, не мога да снимам повече, нали? Защото ще получа менингит, буквално ще умра. И температурата беше минусова, буквално. В един момент, разбира се, вълната ме заля целия. Бяхме такива: окей, явно това беше. Става. Така че накрая аз дори не харесах клипа на 117, дори бях супер против да го качваме. Нямахме достатъчно тейкове, за да го заснем както трябва, но в крайна сметка нямахме избор. То е one-shot. Да. И колко тейка правихте? Един? Буквално успяхме да направим 2 читави тейка. 2 читави тейка. Да, и това е по-читавия.